Въртай. Изпирам абака. Тук ставам и други... Не, това учителта вече ще ме тръжи. Това е жена голем период. Това е до май. А там ако става само имаш, ами я ще дойда само близо там. И да се делам организели. Само. Само стави само. Само. Само давай ли? Да, ама отзад. Не се гледа от там. На постелно зад. Здравейте, новинарите от тази. Кам блицови, лева блицови. Ето се опаняшки глава. Че не добриява е глава. Колесо дава това избори, бе, Всички маче! Айде! Ама не познава това. Чек. Какво, айде! Новинари гледай шоуто! Чек. Тук няма никой. Я ги снимам. Кай сте, диджей? Да. Рекет. Туре там. Напиши, човек. Поброй. Стига, аз му стигна. Ние се гръмначава, ако няма слушата. Да ми пишете. Айде! Новинари! Вие каква реклама ти прави? Това знаеш ли какво ги попуща на... На Ютубе. Кажи ги какво има? Пари вас. За neki телефон, не знам да мърваме. Пилавче. Кod druga Tito, bista čine šiva, vidi go. Стачки да. Говори нещо, гласайте. Гласайте за мене! Гробишки и Проширов! Искаш камбар, ке го направя по-дължен явор, ке го лепме некролози. Всеки направя. Вече за YouTube гледаш. И моят клип, брате! Само ти го дава във Facebook, чувърта. И моят клип, брате! Къпа моят клип. Гласайте за пиляфа. Човек от Доверба. Само един име некет. Мама и тата, другите ме сакат. Гласайте за мене. Всеки виде. Представите ли голи кучиня, докладът чрез да лажи. Вие да видите овци. И все да не стрижи само ни овчари. Гласайте за правилен човек. Човек за НАТО, Европа. В Европа ни е тук я донесем. Му радваш, аз я донесем Европа. Фабриката за шоколада в Скопие. Тя не може да бъде Европа до това. И така натам. А кой е дечкото за тебе? Дечкото, он е от Скопска пивара. Он моментално ме мене спонсорира. Да вие избори излевам под рекламата Хайникен. Милион евро. Да. И ќе одеме со... Ако добиваме изборите, ќе одеме со Хайникен в финале до Рим. Се е платено со Бучевски автобус ќе одеме. А, мобилен ли ти шо? Я ви мобилен би да комуницирам с Кризбио щаб. Ало! Так, отиде си ме, мачи! Шо бе? Нямам проблеми. Так ти аз да ги дам гласо. Седи мирен да тикче. Чекай. Кораче, амиго! Дек си бе! Шо? Зимбурги! Не можем да ви ги дам гласо.
И аз съм един, що може да направим коалиция в Моргети. Айде, приятел. И така ли се чува? Нещо не доста. Иначе Боро е голем полза и кайникен. Всеки от камиона ти претръчил ще тригътски ми дава да ношиш малко изветрено. Разход. И така да питайте ми, и новинарите там стана. Новинарите. Отдайно. Я то дайден, Абба и нашата Яни Бурек. Яни Бурек. Звони. Томе, Дани! Кажи, Томе! Чуяк се, що кажа на парламент, чуяк. Да, гледах се събавя. Оле, как и го плеснало фатва на тия. Моля ви, затворейте вратата, промене ви. Това трябваше да го кажеш по-да. Бе, Томе. Айде, че се видим у разлиш от таргет, чао. Коли ми. Кажи му така, бе. Абе, кюте си свърстъчка. Китово сме Я знам от него. Знам от хора, ама ние ще поведеме. Ние че Миляво най-добра опция има. За видим. И така, айде. Как ще бъдеш, ще ти го дам малко? Фактури носи за теб. Речи за дваро. За това.